Добър ден отново, аз съм Петър Денев, както ви казах в първия си клип. Сега това е вторият ми. Ще ви покажа трикът с джак търсача. Трябва да отделите нова отстрани. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 карти, една купчика от 15 на зрителят срещу вас. Но и една купчинка за вас. Така, може да оставите зрителят да цепи купчинката си колкото искат, само да е на две части. Ето така. Той изтегля произволна карта, няма да я гледам. Това е картата. Аз няма да я гледам и го питате в коя от вашите купчинки да сложи. Той избира тази, например. Взимате срещу неговата. Така. Слагате джак търсач тук. Така. И сега той ще залови картата. В момента той издирва вашата карта, която със сигурност аз не знам коя е, но ще разбера най-вероятно накрая. Този трик не е много сложен за обяснение, накрая ще видите. Тук, така. Там, където го няма чак, махате просто купчинката. Мисля, че в момента трябва да се получи трикът. Предполагам, това е вашата карта. Винаги се получава. Сега ще ви обясня как се прави. Обикновено, както казах, ви трябват по 15 карти, една купчинка по 15 карти в нея. Една за вас и една за зрителят. За човека срещу вас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Слагаме тук. И тези са 15 също. Слагаме срещу мен. Така, само да наместим малко камерата. Добре. И той да цепи колкото иска. Както казах още в началото, това няма значение. Но трябва, когато той сложи картата си, вие да вземете точно купчинката от неговото тесте на кръст. Тази всъщност. И да направите същото с джак търсача, обаче трябва да го сложите в неговата купчинка и да вземете вашата, да го захлупите. Трябва да